каква работа върши? Твоята барака там, спрената. Какво ям, за да бъда вечно млад? Не е това, което си мислите. Торта Тейсти, червено кадифе, струваше 2 евро и 2 цента, нещо такова. Има един Чичо Брайан от Съединените щати, който се опитва да ме имитира и той иска да е вечно млад, отново да бил на 18 години. И е много нацепен, в много добра форма. Измерва си не знам си колко показатели с 30 учени. Обаче Чичо Брайан се храни само с карфиол, броколи, по едно време и леща, не знам си какви гъби шитаки, някакъв си зехтин, който той продава за 100 евро за 100 грама, да речем. Плюс 100 хапчета на ден. Тестостерон, не знам си какво, за да е във формата, в която се намира. Ако Чичо Брайан яде това, което ям аз и което един млад човек би трябвало да може да яде, баница по 300 грама на ден някой път. Чичо Брайан тогава ще е 100 кила, поне или 120. Изобщо няма да бъде млад.